минимум. Уважаеми съграждани, уважаеми съселяни, днес, 28 април, се проведе поредното заседание на делото за такса смет. Както всички вече може би знаете, това дело се протака умишлено. Целта е да не се разгледа скоро и да няма скорошно решение, за да може тези от вас, които са притиснати от ваденето на някакви документи в общината, да си платят непосилно високата такса смет. Знаете, че с решение на Общинския съвет, решение за което стои кметът на град Перник, такса смет в селата беше вдигната 10 пъти. Това е непосилна такса смет. В момента в града за един апартамент такса смет е 80 лева, а в селата достигна стойности над 200 лева. Стигна се до 600 лева на къща. Сами разбирате, че това не води към равнопоставеност. Напротив, дезинформацията, която кмета провежда в селата, виждате ли града, че тези в селата са тарикати, единствено води до напрежение както сред хората, живеещи в селата, така и до едно изкуствено напрежение между селата и града. Категорично се противопоставяме на такова разделение между селата и града и считаме, че решението за такса смет е необосновано и глупаво решение. Надяваме се, че съдът ще вземе решение да върне такса смет. Нека да възтържествуват справедливостта, а до тогава ви каним да бъдете активни в протестите, които ще организираме в тази посока. Надявам се тези протести да успеят и ще се борим за това до пълна победа. Участвайте и вие в тези протести. Своевременно ще ви информираме по каналите за всеки един протест. Благодаря на всички организатори, благодаря на тези, които събраха подписите, благодаря на адвокатите, които водят битката в съда. Победата ще бъде наша. Сигурен съм в това.